тебе? Ами, тук от едно известно време имам проблем с това рамо, но не мога да се сваля ръкава на, на лявата ръка. Да. Днеска се помолих на Исус, той чу моите молитви. Нищо ми няма. Като ток ли мина, как? Тук ми припари нещо така и почувствах как болката напуска, напуска, излиза, излиза, излиза. И извинеш, ръката се чака, си я движа вече, така аз не можех и дошли до същото. А сега можеш вече. Сега слава на Бога. Слава на Бога. Аз съм се остал в неквите ръце, той да ме изцелява и той да ме разговори. Слава на Исуса Христа. Слава на Исуса. Това стана след молитвата, сега в Плевен тук. Амин. Амин.